Добър вечер, дами и господа. Аз съм доктор Иванов, а вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Днес, уважаеми зрители, ще говорим за митовете и предразсъдъците, свързани с депресия. Всичките расови, етнически и социално-економически групи боледуват от това заболяване. Жените боледуват два пъти повече от мъжете, независимо от възрастовата група. Какво представляват депресиите, как се лекуват и можем ли да се предпазим от тях, ще разберем от нашия гост. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя професор Стефан Тодоров, психиатър, главен консултант по психиатрия към университетска болница Света Марина. Добър вечер, да, професор. Добър вечер. Радвам се, че сте ни на гости. Дойде времето за депресиите. Да. То постоянно е, ама като че ли вече е сезона или то няма сезонност там? Има малка сезонност, има малка сезонност, макар че от някои е оспорвана. Да. От някои големи психиатри също е оспорвана, но се наблюдава. Наблюдава. Поне като леки депресивните състояния. Като почнат да падат листата, дали така беше? Почна става по-мрачно. По-мрачно времето. Добре, защо така се казва митове, предразсъдъци? Какво се има предвид тук, професор Тодоров? Да, на първо место се има предвид, бих казал това, че депресията не е заболяване според някои хора. Да. Които нямат достатъчно знания по въпроса и смятат, че щом не е заболяване, няма и защо да се лекува. Те, щом няма заболяване. Друг мит е тези, които са болни от депресия и трябва да се лекуват, не искат да вземат антидепресанти, защото антидепресантите имали много странични действия и били вредни за здравето. Което също не отговаря на истината. Че имат някои вредни въздействия или нежелани странични действия, всяко лекарство почти има някакви странични действия. Има. Това е ясно. Но че ползата от тях е огромна и че сега голям брой от хората, които страдат от депресии, благодарение на антидепресантите, новите поколения, в последните години, последните десетилетия, да кажем, излязаха много нови, на няколко десетки нови антидепресанти, които са центрирани към серотониновия път, норадреналиновия и допаминовия. Защото се смята, че при депресията, е доказано, серотонина е в по-малки количества в мозъка или усвояването на този невротрансмитер е по-малка и затой тези медикаменти блокират обратния захват на серотонина. Тоест, като се пусне серотонина, да не се прибере обратно, а да продължи да бъде в мозъка. Най-общо казвам, е по-простичко. Да има повече серотонин в мозъка. Да. Да има и повече адренин, да има и повече допамин. Абе от всичко се да. Да, от всичко. Сега също не бива така опростено да се разглежда един невротрансмитер. В мозъка има десетки невротрансмитери. Да. Промяната в количеството или качеството на единия обикновено води до някакви промени в другите невротрансмитери. Да. Тя е една система и саморегулираща се, и регулираща отвън, регулирана отвън, която работи и автономно, и под влияние на външните въздействия, и на вътрешни някои заболявания. Тъй, че за сега серотонина, норадренала и допамина, има, разбира се, и други неща, но те са главните, които са в по-малки наличности в мозъка на човека. И то по-специално в някои области на мозъка. Да. Професор Тодоров, можем ли да кажем, че депресията, като проста дефиниция, означава да си тъжен? И има въпроси, между другото, за групите хора, които по-често могат да бъдат засегнати. Да. Депресия. Депресията се различава от обикновената тъга или от нормал психологичните преживявания. Тя не е нормал психологично преживяване. Депресията като болестно състояние. Не е. Не. И бих казал, докато нормалната тъга е съизмерима с повода,
общо взето. И се влияе и отрица външни фактори. Непрекъснато се влияе. Докато истинската депресия, тя не се влияе толкова от външните фактори. Или ако е психогенна, изцяло се влияе от външните. Но ако не, не се влияе. Тъй, че тъгата е нормално психологическо преживяване, а депресията е вече болесно. И депресията обикновено се съпровожда с редица други симптоми, които при нормалната така ги няма. Или ако ги има до някъде, ако има нещо, те са много слабо изразени. Можем ли да има въпроси за причините? Да. Сега бих казал, за да по-ясно да представим този въпрос. Да. Първо, депресиите би трябвало да ги разграничим така, защото те са много видови депресии. И многообразна е тяхната изява. Но най-общо, бихме казали, те са ендогенни, или т.е. причинени от някакви вътрешни фактори, но под влияние на външната среда. Другите са причинени от външната среда, но при наличието и на някои вътрешни фактори. И третите са следствие на соматични заболявания, на органични заболявания. Защото, примерно, до сега много не се обръща внимание, около 20-30% от болните, които страдат от соматични заболявания, имат и депресии. Имат и депресии. И то имат депресии, които от една страна се дължат на неприятните преживявания, свързани с хроничното заболяване или пък с острото заболяване, но от друга страна и поредица вътрешни фактори на интоксикация на нервната система или на някои промени в невротрансмитерите. Тъй, че това са тъй наречените екзогенни депресии. Част от екзогенните, соматогенни. Да. По-правило, соматогенни депресии. Предизвикани от соматичните фактори, соматични нокси, инфекции, интоксикации. Описани са около 67 синдрома, които могат да се появят на фона на ясно съзнание при соматични нокси, или при някакви нокси, или пък при травматични и т.н. Черепно-мозъчни травми при други. Това е един голям раздел в психиатрията. И учението за екзогенните психични разстройства е учение, което в класическото му измерение беше обект на дискусии десетилетия наред. На какво се дължи, как се дължи те. Но тук голяма роля играят и соматопсихичните въздействия. И сомато, не само психосомати, а и соматопсихичните въздействия. При диабет, например, при диабет много често има депресии. И често пъти те се изпущат, защото не са много тежки депресии. Но те влияят върху общо състояние. Те влияят, защото при депресията един отчаян човек, един тъжен човек, един човек, който се чувства отпаднал и поради депресията, не само поради соматичното или диабета и друго заболяване, много по-трудно протичат лечебните процеси. Много по-трудно се постига добър резултат. Тъй, че наслагват се много фактори. Да се разглеждат нещата само като причинени от един фактор е погрешно. Погрешно. Не. Общо, взето в много от нещата много фактори играят роля, но едни са решаващи, а пък другите подпомагащи. Да. Между другото, като че ли това много често го слушаме. Депресиран съм, стресиран съм, нещо такова. Да. Как е положението при нас? Има ли някаква статистика в България или в нашия град тук специално, която може Не, няма статистики, които да можем да използваме, но общо взето световните статистики, така, световните статистики. Питам ви, защото тези хапчета, които после ще говорим за тях, те не са ли само психиатър или може и друг да изпише депресанти? Антидепресанти. Да. Сега, по-добре е психиатъра да ги изпише, защото психиатъра може да постави точна диагноза. Точно така. Иначе общо практикуващия лекар, пак казвам, пък да не говорим и за хора, които не са лекари, също предписват или пък съветват да се вземат това. Шамани. Дори и психолозите също. Аз съм против това психолога, например, да поставя диагноза депресия.
Психолога не би трябвало да поставя такава диагноза. Да, мисля, че има друга роля. Не, друга роля, разбира се. Но у нас масово и психолози лекуват дори без да е намесен психиатър. А би трябвало психиатъра да постави диагнозата. Е, взаимно, и психиатъра взаимно, под ръководство на психиатъра. Точно, да бъде лекуван болния. Да, така. А не психолога, защото психолога, патологията, той участи нещо като дилетант от тук там, знае, за болестта. Да. А психиатъра е този, който знае или трябва да знае. Така е. В дълбочина и ширина даденото заболяване. Да. У нас някакъв поглед имате? У нас си имам. В последно време доста психолози така се заемат да, така, да не кажа, заместват понякога психиатрите в някои лечения, но доста активно работят тази насока. А те биха могли също в психотерапията, защото лечението и на депресията, и на другите психични заболявания би трябвало да бъде биологично, т.е. медикаменти да се дават, да бъде психотерапевтично и да бъде социотерапевтично, т.е. средата, в която живее болния. Много важно е подкрепещата среда на болния. Дали е подкрепеща или рушаща среда. Ако е подкрепеща, болния много по-бързо излиза от депресията. Така. Ако е непрекъснато дразнеща и стресираща, нали, и то тук също бих искал да уточня, тъй, понеже понякога не се употребяват правилно някои понятия, за стреса. Стреса е нормална адаптивна реакция. Стреса. Нормална, кажа, адаптивна. Нормална адаптивна реакция. Патологичният стрес или болестният стрес, който е свръхмерен, организма не може да се справи с него. Болестният стрес, той вече води до дистрес. Това е болестното явление на стрес. Иначе без стрес нищо няма. Стрес е да преодоляваш определени неща. Да. Това е. Да изпуснеш малко адреналина. Разбира се. А пък при стреса обикновено реакцията първо е, нали, и на реакция малко на тревога, после на съпротива. И ако не можеш да се справиш, минаваш в дистрес. Така. Ако не, или, както се казва, или се биеш, или бягаш. Да. Вие имате голям опит в психиатрията. Мислите ли, че като че ли депресивните пациенти стават малко повече последните години, отколкото преди, или греша? Сега? Не. Би трябвало тук да се уточни. По отношение на ендогенните, на тежките депресии. Най-тежки. На тежки депресии. Там бройката на болните или процента на болните е приблизително постоянен. Приблизително на тежките, където наследствеността играе доста голяма роля при тежките депресии. При леките депресии, особено на съвсем непсихотични и леки депресивни състояния, там вече играят роля много други фактори. И там наистина в последно време се наблюдава, защото в последно време дори бих казал основни така патологични неща, които се появяват, това са страха и тревожността. А страха и тревожността са компоненти на депресията. Рядко има депресия без да има страх, без да има тревожност. Да. Такова нещо е като изключение. Вие споменахте за причините за депресията. Да. Още... А от тук бих казал по отношение на причините на депресията, едно е сигурно. Наследствеността играе известна роля. Наследствеността. Играе. Той има и доста въпроси за наследствеността, да, между другото. При тежките депресивни състояния, особено... Дори питат дали е наследствена депресията. Да, може би тук ще го... Тук ще разясним този въпрос. Защото той е важен въпрос и често пъти не се изяснява достатъчно. Наследствеността играе роля, примерно, при ендогенните депресии, при тези по-тежките, пък и при екзогенните, защото трябва да има една предразположеност общо взето. Да. Да се появи. Независимо от събитията на околната среда, ако човека, казваме, с здрав тип нервна система, каквото и да го удари, не получава депресия или рядко получава. Но той има ли такива? Срещат се. Има и такива. Срещат се, пък дори тежки преживявания, смърт на най-близък човек, на любим човек и тъй нататък. И много други, но не получава депресия. Не получава. А пък друг от леки удари получава депресия. Тоест, има повече локус минорис резистенция. Тоест, повече места на по-слаба резистентност. Да. Дали това са вродени
или придобити в развитието, особено в ранното детство и в по-късно така и юношеството. Много важна е ролята на родителите, на околната среда. Дали е травмиран този човек после? Често в домове израстват насам, натам, отиват, събират се с лоша компания. Средата е много важна. Наркотици сега и други неща. Ужас е. И това създава много така слабо резистентни места в психиката. А някъде пак не може да се теглите и черта, да се каже точно това, създава и точно това. Но наследствеността, примерно, казвам, да, има големи изследвания. При ендогенните депресии, и то най-вече при маниодепресивната психоза или биполярното афективно разстройство, както е сега, където депресиите са най-добре изявени, така, и мании, разбира се, от другата страна, но там наследствеността е някъде около 15-20%. Тоест, ако един родител е болен, вероятността детето да е болно също е някъде към 15-20%, докато сред общото население е 2-3%. Сред тези, които нямат наследствена обременност. Ама ние не си знаем много наследствената обремененост. Ние сме като Англия или Франция, където знаят от 16 век кой какъв е, къде, кой от какво умрял, къде се женил и т.н. Ние не ги знаем много тия неща и кой е боледувал. Но наследствеността играе, но наследствеността, тук искам едно чудесно златно изречение да кажа дори. Да? И то не е мое, на един голям генетик, да, който казва: наследствеността не е фатална съдба. Тя е заплашваща съдба при депресията. Заплашва, но не е фатална съдба. Не можеш да кажеш, дори двамата родители са болни, да кажеш непременно и детето трябва да е така. Не може да се каже. И разбира се, трябва да бъдат обнадеждени тези, защото има такива въпроси, непрекъснато възникват. Идват болни, казват, аз съм болен в депресия, а детето ще бъде ли? Не се притеснявайте за тази работа. Не е фатално това, че вие сте болен. Има. Предразположеността е по-голяма. Но дали ще се появи, зависи от редица външни фактори. В каква среда ще живее този човек. Дай да вземем да ги кажем тия фактори накрая. Еми, факторите са... Наследствеността, между другото, където говорихте, е много важно, защото... Те, между другото, не са ли правите някакви изследвания генетични? Правят се, разбира се, за да се... Правят се, но пак казвам, не е фатално. Не е фатално. Да. Правят се и сега в последно време особено. Генетиката много напредна. Да, така е. В тази област и то тази генетика, която се занимава с човешката генетика, напредна много и смятам, че в близките десетилетия, ще има и още по-крупни открития. В последно време и Нобелови премии се дават за генетика. Да, да. Много напредна и очакваме много добри резултати, защото след като се знаят причините, вече и лечението ще бъде много по-добро. Така е. Така. Нека да кажем сега, професор Тодоров, за тия фактори, да ги поопишем. Разбира се. Това са фактори на социалната среда. И то преди всичко на микросоциалната. На обкръжението, на близкото обкръжение, на семейството, на родители, на брата, сестри, приятели, приятелския кръг. Много е важен. Много е важен. Много е важно. Това трябва да се знае и от нашите зрители. Да живеете в общество или в едно микрообщество, където имате голяма подкрепа един към друг. Да. Тази подкрепа играе голяма роля. Така е. И нямате ли подкрепа, обикновено нещата не вървят добре. И затова трябва да се изграждат добри взаимоотношения между близките хора, а пък и в цялото общество. Но вие виждате сега макросредата и у нас. Макросредата, ако я вземем в Европа, макросредата в света, поражда непрекъснато тревожни и страхови изживявания. Да, бе, така е. Поражда непрекъснато. Материални недоимък. Стремежа на всяка цена да се постигне нещо. Още древните гърци са казвали умереност във всичко. Умереност в стремежите. Умереност в живота.
То е много важно. И най-неприятно е, когато някой си поставя такива цели, каквито не може да изпълни. Няма сили да изпълни или обществото не го позволява да изпълни. Да. И тогава вече той е непрекъснато в един дискомфорт, което е благоприятно за развитието на депресия. Благоприятно за развитие на депресия. И сега много от леките депресии не се и диагностицират. И хората не ходят при лекари. Така се изкарват. На крак. На крак го изкарват. Това е добре, ле? Но, да. Но при тежки депресии вече симптоматиката е такава, че болни не може да скрие своите преживявания, да иска да ги скрие. И той не може и да ги превъзмогне. Те са от такова естество, че не може да ги превъзмогне. Ето основните симптоми, да кажем, на депресията. Да. Тя е една триада. Да. Триада, класическа триада. Да. Болесно потиснато настроение, болесно потисната двигателна дейност, волева дейност и потиснат мисловен процес. Това е триадата, но около тази триада има още 30 на други симптоми. Няма желание за нещо. Да, няма желание. Пълна апатия. Не се радваш на нищо. Не се радваш на нищо. Не те радват. Не те радват неща, които преди са те радвали. Доставили сте удоволно, сега не те радват. Не виждаш никаква перспектива за развитие. Смята се за ненужен. То е много тежко така. Смята се за виновен. Да. Понякога тези мисли за вина прерастват в психотични преживявания. Казвам го така в по-мек план, или на лудни преживявания. Тоест, изживявания, които не могат да се коригират с доводите на разума и с логиката. Няма защо да е тъй, но той така мисли. Дори много интересно, ще ви кажа нещо много интересно. Лекари, аз съм лекувал и лекари с депресия. Е нормално. Не. И те са хора. Но той много, много интересно как оценяват депресията. Да. Лекара. Да. Няколко епизода има или пристъпа от депресия, после излиза. Добре, после да. Излиза. Винаги в последния, когато дойде, казва, когато разговаряме за депресията, казва ми, не е толкова тежкото. Не, сега ми е най-тежка депресията. Сега дори това не е депресия, аз дори няма, не може да формира съзнание за болест. Не, сега съм най-тежко болен, няма да изляза. Няма да се оправя. Това е сериозно. Да, много сериозно. Появяват се психотични преживявания. Има психотични депресии, има и не психотични депресии. Но психотични са на луна за вина. Хипохондрични, различни. Нихилистични дори понякога болни смята, синдром на Котар, смята, че не само не му работят вътрешни органи, ми те са и са се стопили, са изчезнали вътрешни органи. До такава степен, особено у възрастни хора. Различни изпитват и различни болки понякога. Да не говорим, че се оплакват и имат вегетативни безсъние или смущение в съня. Трудно заспиват, събуждат след това. Сърцебиене, да. Сигурно. Главоболие. Сърцебиене, имат и сърцебиене, повишаване на кръвното налягане, симпатикотонии. Има маса вегетативни промени, които също водят до едно отчаяние. Извън психичното отчаяние и соматичното, като дойде, и от сомата, вече става много по-тежко. Много по-тежко. И затои болните трябва да се лекуват не само с психотерапия или с социотерапия, примерно да се подобри само обстановката или обществото за големите неща. Ние не можем да говорим, защото не можем да променим социалните взаимоотношения в обществото. Да дадем по-високи заплати, да подобрим повече. Те можем, ама други са нещата тук, други са измеренията. Но в микросредата може да се променят редица неща. Да, могат. Разбира се. Социотерапията в по-малък план, но някъде и тя е. В някои моменти биологичната терапия е на първо место. В други моменти психотерапията може да бъде на първо место. Ето трябва да се прецени. Разбира се, да се прецени и то психиатъра компетентният да прецени. Не други хора, които не са достатъчно компетентни.
в тази област. Да, тук има въпроси, но аз предлагам да ви ги задам. Давайте каквото. Да ви ги задам след видеоматериала, като видим. Добре. И като чуем и зрителите. Ако обичате, колеги, да видим видеоматериала. Получаването на лечение може да бъде от полза за повечето хора с депресия, тъй като е възможно депресията да се влуши, ако не се лекува. Съществуват много ефективни лечения, които да помогнат на хората, страдащи от депресия, както и много ефективни стратегии за справяне и живот с болестта, които могат да бъдат научени. Има също така много здравни специалисти и услуги за предоставяне на информация, подкрепа и адекватно специализирано лечение. До 80-90 на 100 от хората, които получават лечение, ще се почувстват по-добре в рамките само на 2 до 4 седмици. Въпреки това, повече от 70 на 100 от хората, страдащи от депресия, няма да потърсят или да получат подходящо лечение по най-различни причини. Много хора няма да търсят помощ, просто защото не осъзнават, че са болни и не разпознават признаците или симптомите, показващи, че нещо не е наред. В първичната помощ разпознаването на депресията е често далеч от оптималното. Например, 50 на 100 от хората с голяма депресия в общите практики не са разпознати като депресивни от лекаря. Установяването на депресия е особено трудно при определени групи пациенти, като например соматично болни. Съществуват няколко възможни причини за неразпознаване на депресия в рамките на първичната медицинска помощ. По принцип, те могат да бъдат обобщени в следните основни категории. Игнориране на депресията от самите пациенти. Страх от стигмата на психично заболяване. Тревоги за страничните ефекти на лекарствата. Грешна диагноза на телесни оплаквания. Изпускане на депресия при пациенти, за които е известно, че имат соматични заболявания. Обясняване на депресията с житейски обстоятелства, които се тълкуват като разбираеми. Една от най-важните причини, поради които хората избягват лечението, е стигмата. Стигмата влияе върху идеите и вярванията за депресията. Някои хора смятат, че депресията не е нищо друго, освен лична слабост или недостатък в характера. Това е сериозна грешка, тъй като, както всяко друго медицинско състояние, клиничната депресия е заболяване, което трябва да бъде лекувано от здравен специалист или специалист в областта на психичното здраве. Важно е да се запознаете с съществуващите различни видове ефективно лечение и начините за достъп до тях. Най-важните стълбове в лечението на депресията са медикаментите и психотерапията. Уважаеми зрители, линиите са отворени. Вие може да задавате въпроси на професор Тодоров. А ние, професор Тодоров, да започнем малко с въпроса на зрителите. Доста много зрители се интересуват, ако тези симптоми, които споменахте, има... Това е една триада. Има много. Дори бих казал тук, само бих допълнил. Дълго време дори се е спорило между големите психиатри. Кой е главният симптом на депресията? Главният е болесно потиснато настроение. Това е Блойлер още дава. 16-та година, който дава и понятието шизофрения. 11-та година. Ойген Блойлер казва, това е, еди какво си, тази е триадата. И после се приема. А пък маса други симптоми. Можем тук да ги изрежем. Да. Ако почувстват такова нещо близките, как трябва да реагират с близък човек от семейството? Трябва веднага да потърсят помощ от психиатър. На всяка цена. Да потърсят, защото семейството вече... Професор Тодоров, да чуем и зрител. А, да, добре. Ало, добър вечер. Ало, доктор Иванов. Да, здравейте. Здравейте, добър вечер. Да. Бих искал да ви питам... Дали може да кажете по-млади лекари, от половин час гледам предаването, нищо ново не каза за депресията професор Тодоров? Добре, ще го имаме предвид. Нека сега да чуем и другите въпроси. Да. Да кажем за това. За симптомите на близките, ако нещо такова почувстват, какво трябва да направят? Ако почувстват, би трябвало да потърсят психиатър. Психиатър на всяка цена. Разбира се, те може би първо ще отидат при
фамилния лекар, който да, е. Семейния. Но семейния лекар, но е редно да потърсят психиатър. Психиатърът е най-компетентен по отношение на, на депресията. Да. Това друго, което задават въпроси да. Доста да, много зрителите. Аз ето трябва да го префазирам малко, защото да, да. Не е както добре, трябва. Те се интересуват примерно в определено време всеки ден започват да се чете нещо, където се започва. Днес убиха толкова, с нея сраниха толкова. Да. Мислите ли, че това, което се случва, може би се сещате за какво ви казвам, да. Това, което се случва всяка вечер в определено време, това не стресира ли хората? Не стресира ли тези, които... Да. Мислите ли, това, че... Това при всички случаи някой от хората стресира. Не всички, разбира се, но стресира. Не би било, аз сметам, че не би било, но, но тук играят комерциални. Да, има така, други... Да, други интереси играят. Новината, колкото е по-шокираща, така и повече се гледа. И, докато по-добре е да, да не се говори само за негативни неща. Да, да се говори за позитивни, дори да се почва с позитивните. Точно така. Защото позитивните дори мобилизират и резервите от човека, докато негативните потискат и резервите. Потискат. Добре. Сега искам да ви попитам, преди малко ми дадоха въпроси още, които дойдоха. Професор Тодоров, има ли други психични заболявания, при които може да се прояви депресията? Имам предвид шизофренията и някакви други заболявания. Разбира се. При почти всички психични заболявания може да има и депресивни симптоми. Например, при шизофренията, поне е станало дума, шизофренията, по последни така изследвания, около 25-30% от шизофренно болните имат и депресии. И депресии. Което не се отчита много. Лекува се общо взето само другата антипсихотична терапия, другите психотични симптоми. Но депресивните по-рядко се лекуват. Все пак добре е, че в последно време излязоха и медикаменти, които едновременно действат в няколко направления. Mm-hmm. И затова... Това е благоприятно. Това е благоприятно. Да. Добре. Да полекуваме тази депресия, не е ли края на време? Трябва да... Да. Нека да започнем с лечението. Да. Да караме един алгоритъм, както се казваш, от по-безопасното към по-сериозните лекарства. Лечението трябва да бъде, както няколко пъти до сега казах, от психиатър. Искате ли да чуем зрител? Да, да. Ало, добър вечер. Добър вечер. Прощавайте, искам да питам докторът психиатъра, който говори в момента, има ли приемни дни? Къде можем да го открием? Да, питат дали имате приемни дни. Ами, бих могъл и горе в терапията. Терапията. В психиатрията на регистратурата. Да, да ме дни? Потърсят. Понеделник, сряда и петък. Понеделник, сряда и петък в регистратурата на психиатрията. Ще потърсите професор Тодоров. Бих и помогнал, може. Да, благодаря ви, госпожо. Да продължим сега. Да почнем да ги лекуваме малко тези. Сега, основните лечебни биологични методи са свързани с антидепресантите. Антидепресантите играят голяма роля, но те само не са достатъчни обикновено. Сега се прибавят и към антидепресанти и тъй наречените тимостабилизатори. Малко. Тимостабилизатори, mm-hmm. Които тимостабилизатори, тимус е настроение на старогръцки и жлезата, тимуса. Да, така. Да, стабилизатори на настроението. Обикновено се комбинират. Комбинират се антидепресантите и с някои транквилизатори. Защото все пак силния страх и тревожност, които са характерни за депресията, трябва да бъдат купирани и с транквилизатори, да се прибавят транквилизатори. По отношение на избора на антидепресант, вече съобразно изявата на депресията. Какъв характер има, дали повече би трябвало да се наблегне на болесно потиснато настроение или на болесно потиснатата двигателна активност. Защото понякога и двигателната активност минава на преден план. Болният е отпуснат.
Болният не може нищо да свърши, не му се иска, няма мотиви да свърши нищо. Добре е антидепресанта да бъде комбиниран подкрепа на адренергичната система. Има антидепресанти, които блокират и обратния захват на норадреналина. Те пък подобряват и двигателната активност, и волевата активност, и мотивацията. Значи извън настроението и мотивацията. Дори бих казал по отношение на болестната потиснатост на двигателната активност, дори някои психиатри преди 30-тина години искаха да поставят като първи симптом. Това да е най-важният симптом. Но емоциите се останаха най-важният симптом и те са. Емоцията е едно от най- и в филогенетично и онтогенетично отношение един от най-старите и здрави стълбови, така в човешката психика. Аз при тук диагнозата трябва комплексно, много фактори, защото това са сериозни. Разбира, защото тук симптомите. Примерно, болният нищо не го радва, както казвам. Болният има и сексуални смущения. Болният има и вегетативни, как главоболие, нарушение на съня, изпотяване, може да има, или пък пресъхване на устата. Различни и симпатикотонични и парасимпатикови може да има. Да. Различни промени в вегетативната нервна система. Също болния има когнитивни нарушения. До сега не се обръща много внимание на когнитивните нарушения. Активното му внимание е отслабено. Той не може да се съсредоточи върху работа. Докато не може да насочи съзнанието си към определени неща. Когнитивните нарушения са много характерни за депресията. А пък в когнитивните функции, иначе казано, когницията е познание, така и. Но оперативните така, критерии за когницията са активно внимание, оперативна памет, изпълнителни функции. Всичко страда при депресията. И това още повече отчаива индивида. Пък да не говорим за чувството за вина, което е много сериозно. Най-мъчителното. Бих казал, на времето старите психиатри, казаха за старите психиатри, но старите психиатри са смятали, че от депресия боледуват хората, които са солта на земята. Хората отговорни. Хората читави така. Хората... Искате да кажете по-интелигентни? Да, по-интелигентни също може да се каже, разбира се. Тоест, хора, които и поначало имат малко по-меланхолен характер, защото депресията е едно богатство на преживяване, също мъчителни, много мъчителни, но чисто човешки и дълбоки човешки. Дори казват тези, които са били в депресия, в депресията аз стигнах до много неща, до които преди не съм стигал. Не става дума за психотичните, то е ясно там. Но за други, чисто нормал психолог, защото и депресивно болния не работи само с болесно променената си психика. Тук също големи дискусии в литературата, имало и в практиката. Има и тук, както и при шизофренното заболяване, има тъй наречената и двойна ориентировка. И работи с болесно променените, работи и с здравите части на своята психика. Независимо, че и те са под натиск на боледуващите емоции. Да. А имаме ли някакво друго лечение, освен тези форми? Също бих казал, това са трите стълба. Биологична терапия, биологична е антидепресант. Да. Психотерапията и социотерапията, която микро и макро обкръжението, доколкото е възможно. И после там и това... социалните осигуровки, които се дават и други неща. Нали? Въпросът е да има социална подкрепа към болния. Да, социална подкрепа да има. Но тук бих казал за психотерапията. Психотерапията може да играе и огромна роля. Преди са случаи. Но заедно с медикаментозата. Аз бих, ако имам и няколко да, секунди, бих един много интересен случай още от древността. От Еразистрат. Да. Еразистрат е живял 4-3 век преди новата ера в Александрия, Александрийската школа.
след елинистичната Александрийската подема така. Да. След 5-4 век там крупните древногръцки мислители, да. Хипократ, Еразистрат, който между другото описва и някои от черепно-мозъчните нерви. Еразистрат бил повикан от един сирийски владетел, Селевк. Да. На когото сина, любимия син, изпаднал в дълбока депресия. Тоест, не се е хранил, апетита също се губи при депресията. Не други симптоми, не ги изпърнат. Но апетита обикновено. Рядко може да се усили апетита при полег. Но апетита се губи. И отслабнал, залежал се, залинял. Мъка била така на лицето му изписана. Повикали Еразистрат. Селев повикал Еразистрат. Еразистрат прегледал болния и казал: ами, бихте ли позволили вашите съпруги, защото той имал много съпруги Селев, да минат край леглото на болния ви син. Той си поставил ръката на сърцето му. Когато минала една от жените, от харема на Селевк, сърцето силно се разтоптяло, болният се изпотил сина, разтреперал се и тогава, а до тогава не искал да каже, да опише нито едно от своите преживявания. И тогава Еразистрат казал: да, той боледува от любовна мъка. Той е влюбен в някоя жена. И помолил Селевк да пусне жените от своя харем да минат до леглото на болния. Той, стоейки с ръка върху сърцето. Когато минала едната от жените, Стратоника, да. Нали, това е изпитал и той казал: да, ако той е влюбен в тази жена, бащата е издавал много благороден, казал: добре, да вземи моята съпруга, и само след няколко дни той е оздравял от депресията. Да. Психотерапевтично, хеми и диагностично, и психотерапевтично. Да. Е, все пак, той е раздолу горе имал. Разбира се. Да. Нека да ви попитам, депресията. Да. Можем ли да кажем, че така влияе на сериозно на здравето на човека? Да. Крие ли някакви рискове? Разбира се. Питам ви, защото ние не споменахме за самоубийства, за такива неща. Много рискови крие депресията. Много. Тя отслабва и общите съпротивителни сили на организма. А пък най-големият риск е от самоубийство. Самоубийство е най-големият риск за депресията. Около по усреднени статистики, така, по усреднени статистики, всеки втори има мисли за самоубийство от депресия, от сериозна депресия, която страда. Да кажем, от голям депресивен епизод, тежка депресия. Има мисли за самоубийство. А всеки четвърти посяга на живота. То е... психиатрията съществува, разбира се, и в криминологията и социологията, тъй нареченото разширено меланхолно самоубийство. Болната майка, и ние имахме такъв случай, но в София беше случай, майка, която е болна от депресия, убива първо своите две деца и после прави опит себе си да убие, да се самоубие. Но обикновено не успяват. Убиват децата или близките си и те ги убиват, за да не се мъчат. Толкова мъчително е преживяването при депресия. Особено чувство за вина. Да се чувстваш виновен за всички неудачи на близките си. И искат и те да не порастат децата, да изпаднат и те в такова състояние, в което е майката. Да. Има излезе една статистика, ми попадна, че в Америка около 40% от населението потребява Прозак.
Да. А, Прозак, да. Не, не знам дали Прозак, антидепресант. Прозак, антидепресант. Прозак, това беше модерно преди 30 на години. 20-ти, на когато излезе Прозака. Това е сериозен белег ли за... че хората наистина са депресирани в този съвременен живот? В Америка тревожните и страхови, и депресивни... И трябва ли ние да се притесняваме от това за нас тук? И ми би трябвало да се притесняваме до някъде, да ни абсолютизираме. До някъде би трябвало да се притесняваме. Но Прозака, както бих казал, и когато излезе Тофранила. Тофранила, да. Това е българския психофурин после. Да, да. Това е първият антидепресант 57-ма година от Кун. Излезе. Вие знаете ли, дори аз и на теб, и на нашите слушатели бих казал, на нашите зрители, да. Ами депресиите преди 57-ма година се лекуваха с тинктура опий. Да. С опиева тинктура. Еми. Дали, това е. Дава с опий. Минава се. А с антидепресанти в Европа, понеже в Швейцария беше синтезиран тофранила, в Европа казваха, почти всяка жена има в чанта си, да. Успокоител. Да. А как може да се предпазим, професор Тодоров? Има ли някакъв такъв вариант? Да избегнем... Напълно да се предпазим? Няма. Напълно се предпазим. Но има варианти, които все пак биха допринесли до голяма или до голяма или малка степен. Нали, да се предпазим. Сега по отношение на ендогенните депресии е по-труден въпрос, защото там наследствеността играе други механизми. Но по отношение на психогенните депресии, по отношение на телесно обусловените депресии, следствие на телесно заболяване, там са големи възможностите за предпазване. Когато се лекуват добре тези неща, когато стресовите моменти в живота се избягват, са по-малки. Когато дори хората се обучават да могат пак да се борят с стреса и то да се борят не така някаква борба, която специално да прилагат, а просто да бъдат по-съизмерими в своята дейност, в своя живот, в храната, в пиенето, в всичко. Професор Тодоров, понеже напреднахме във времето, вече почнаха да ни правят забележки. Искате ли да кажете нещо в заключение на вашите колеги, на зрителите, да, на пациентите? Да, разбира се. На моите колеги бих пожелал на моите колеги да бъдат здрави, да лекуват успешно своите пациенти, да са здрави и техните семейства, техните близки. На пациентите бих пожелал по-бързо да оздравеят и да спазват всички изисквания, които лекарите дават, психиатрите, и особено по отношение на профилактиката на следващи депресивни епизоди. Т.е. да се вземат лекарства и след като мини малко депресивния епизод. Разбира се, там психиатър ще определи. И на зрителите да пожелая умереност във всички неща и всеки да си има някакво хоби да си намери, за да си доставя всеки ден, ако може, по няколко приятни преживявания, които да компенсират многото неприятни неща, които ни бомбардират от всякъде. Да. Да благодарим на професор Тодоров. Да. Пожелаваме нови срещи, професор Тодоров. Уважаеми зрители, оставихме да разберем от професор Тодоров за депресиите. Разбрахме какви са причините, симптомите. Много подробно той говори за лечението, за това как може да се предпазим. Хубаво е все пак, че има определени лекарства, определени процедури, които трябва да се извършат. Хубаво е да можем да преодолеем по някакъв начин тази депресия, тая тъга, и да се чувстваме естествено по-здрави и по-уверени в себе си. Следващия петък, дами и господа, наш гост ще бъде професор доктор Радослав Радев. Той е граден хирург в Университетска болница Света Марина, декан на факултета по медицина към Медицинския университет Варна и председател на регионалната колегия на Лекарския съюз във Варна. С професор Радев ще говорим за борбата с рака на млечната жлеза,
и работата на здравните заведения в условието на рокади и реформи. Това беше всичко за днес. Лека вечер, дами и господа, до другия петък, когато точно в 17.30 аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град.